Добро утро с първите за деня новини по света у нас. Започваме с развитието на епидемията от коронавирус у нас. 1000 са новите случаи, които са 17,6% от направените, малко повече от 5600 теста. Повече от 95% от тях са неваксинирани, още 167 души са влезли в болница. На лечение са 6074-ма. 43-ма души са починали. Поставените ваксини в неделя са само 1791. Хората, които са изцяло ваксинирани, са около 1 милион и 385 хиляди. Днес трябва да стане ясно след заседание на разширен експертен съвет какви са ограничителните мерки, които ще бъдат предприети, за да се овладее ситуацията с коронавирус в държавата. Предложението е да бъде въведен зелен сертификат за посещение на обществени места или да бъдат въведени ограничения, свързани с движението на хора и бизнеса. За сега такива има на отделни места в страната, като София, Добрич, например. Обмислят се и евентуални ограничения в училищата. Министърът на образованието Николай Денков смята, че те не трябва да са в цялата страна, а да са на регионално ниво. Например, в Кюстендил имаше община с 30% отсъстващи ученици и няколко други общини с 0% отсъстващи ученици. Очевидно е, че този областен подход не е удачен, ако ние се грижим за обучението на децата. И с Министерството на здравеопазването през последните две седмици твърдо се разбрахме, че решенията трябва да бъдат на общинско ниво. В петък ни изпратиха техните предложения за това какво да се случи в следващата седмица, как да изглежда заповедта. И понеделник до обед ние ще им изпратим нашите коментари и на базата на тези коментари ще има общо решение. Още веднъж ви напомняме, че здравният министър Стойчо Кацаров ще бъде гост на сутрешния блок малко след 7:30. А натискът върху болниците се усеща все по-осезаемо. Местата за COVID пациенти в болница Света Ана в София свършиха. В ИСУЛ нямат свободни интензивни места. В Пирогов се лекуват 207 пациенти, като до вчера там бяха останали само две легла за болни с COVID. Използваният кислород за денонощие е 9 тона, което е 8 пъти повече от обичайното. Пациентите, които се обръщат за помощ, са в тежко състояние, обявиха от лечебното заведение. А край Камен бряг беше взета нова проба от водите край потъналия кораб. Резултатите от предишната проверка, която направиха от Екоминистерството и басейнова дирекция Черноморски район, показват, че стойността на амониев азот се е повишила 7 пъти. Изтеклите от кораба нефтопродукти все още са видими върху повърхността на водата. Повишените нива на амониев азот показват, че от кораба изтича част от товара, който е карбамид. От Екоминистерството са в готовност да вземат и по-чести проби на водата, ако нормите на амониев азот продължават да се повишават. От света. Смятаният за аутсайдер католик, кмет на малък град и баща на 7 деца, Петър Маркизай, е общият кандидат за премиер на унгарската опозиция. Той спечели предродената в България Клара Добрев във втория тур на първичните избори. На парламентарния вот до година сегашният премиер Виктор Орбан ще се изправи за първи път срещу общ опозиционен фронт, обединил леви и десни формации. И Петър Маркизай и Клара Добрев са за премахване на сегашната нелиберална държава, подобряване на влошените отношения с Брюксел и приемане на еврото в обозримо бъдеще. Фейсбук планира да разкрие нови 10 000 работни места в Европейския съюз в следващите 5 години. Намерението на компанията на Марк Зукърбърг е да изгражда метавселена, която да е алтернатива на сега познатия ни интернет. Целта е да бъде изградена виртуална реалност, която почти да премахне границите между физически и цифровия свят. За сега не са известни подробности за позициите и локацията, където ще бъдат създадени новите работни места. Накрая информация за тези, които им предстои да пътуват днес. До края на месеца се ограничава движението при 15-я километър на автомагистрала Тракия в посока Бургас заради демонтаж на временна фуга. Движението се извършва двупосочно в платното посока София с по една лента в двете посоки. От 8 до 17 часа движението в посока София на автомагистрала Струма между 11 и 6 км е в една лента. Полага се пътна маркировка, ограничена и изпреварващата лента,
трафикът е в активната лента. Заради ремонт се ограничава движението в участъка Свиленград, граничен пункт Капитан Андреево между 99-я и 109-я км на автомагистрала Марица в платното София. Движението се осъществява в платното посока граничен пункт Капитан Андреево.